с задачата. Гледай сега. Сложи тук, ти покажа книжката с задачата. Ела, Андрей, да гледаме сега книжката с задачата. Корицата, това е с корицата. Това е трети брой. Това е трети брой. Гледайте сега, гледай. Какво пише тук? Помогнете на ни. Помогни на човека да слезе от хълмът. Окей. И какво е заданието? Той трябва да направи една наляво, една стрелка наляво, две стрелки. Не, една напред. Е, така да е, една напред. После две надолу. Три надолу. Тук ми се нарисувало две. Добре, две. После... Тръгва после така, две една... надолу. Една настрани напред. Да. И три нагоре. И стига до финала. А, стига тук. А, още четири, значи трябва да направи. Окей. Това е първата задача. Втората задача в тази книжка... Е да оцветиш цялата Коста Конкордия. Коста Конкордия. Кога... А цветовете как ги правиш? Ами трябва да сметнаш тези неща и на който отговаря това, което си сметнал, броя след равното, тук трябва да го намериш и с този цвят да осветиш. Разбрахте. Ама наистина ли? Да, разбрахте. Тук трябва да свържиш всички рибки, свържи рибите с правилния аквариум по вид. Трябва да свържиш всички видки, рибки по вид в аквариума, като гледаш от тук. Обаче без цвят. Без цвят, да. Значи, искаш да кажеш, че тази отива тука. Тази отива тука. Тази не. Отива тука. Да, точно, как тази отива тука. Ама той каза, тази отива тука. Тази отива ето тук. Гледай ви тази. Тази отива тука. Точно. Да. Тази къде отива според вас? Тази. Вижте хубаво. Чакай, ти не казвай. Ти си автора. Ти знаеш. Ти си измисля. Тази къде отива? Тази малко. Мога да познай къде отива. Правилно, Гого. Е, не отива така. Червената ми кажи къде отива. Лекичко. Червената? Червената? Правилно. Печелиш. Следващата задача. Дорисувай. Дорисувай. Така. Какво се трябва да се дорисува? Да познаеш какви са животните. Да. Гого, и след това да ги дорисуваш. Да, жираф. Не, е жираф. Не. Няма жираф. Няма жираф. Къде ли? Лъв. Да. Позна. Чулен. Перфект. Чулен. Искаш да кажеш кит. Отказвайте. Той искаше да кажеш чулен, а не кит. Добре, ките. Това? Слон. Нещо... Овца. Овца. Ей, това е слон. Ей, го слона с хубота, момче. Извинявай.